Спонсор на днешното видео е българската марка за кафе Хари Уинк. Здравейте, зрители на канала Екипировка и оръжие. В днешното видео ще представя сгъваемия ловен нож CRKT Free Range Folder. Дизайнер на този нож е Ръскомер, който по професия е ловен и риболовен водач и започва да се занимава с дизайн на ножове именно покрай професията си, като ножовете му с предимно ловна насоченост. Освен за CRKT, същият прави дизайни и за Браунинг и Fox. Първото ми впечатление, когато взех ножа в ръка, беше за изключително удобната ръкохватка, която изпълва ръката. Не крия, че винаги подхождам с резерви към ръкохватките, профилирани под пръстите, но напоследък срещнах няколко доста удобни ръкохватки на ножове, именно с такъв профил, така че мисля, че е време да преосмисля малко вижданията си в тази част. Второто, което веднага се набива на очи в този сгъваем нож, е липсата на клипс за носене, което обаче има резон, защото никой нормален човек, който аз поне лично познавам, не носи джоба си закачен на клипса в гората, било то ловен нож, било къвто и да е там сгъваем нож. Освен това, един клипс по-скоро би пречил за чисто ловните дейности, като да кажем рязането на храна или дори да кажем обработката на дивеча. Но доколкото това се позиционира като ловен нож, който все пак трябва да бъде носен, трябва да бъде на разположение на ловеца, от CRKT са предвидели един много хубав и качествено изработен кордурен кълъв за хоризонтално и вертикално носене, който както иска така да си го носи. Ножът влиза вътре плътно, дълбоко, няма как да бъде изгубен. Смятам, че това е един добър вариант за носене на нож именно в гората. Преди да премина към детайлното разглеждане на този нож, напомням на зрителите си да не пропуснат да сложат лайк, като по този начин покажат подкрепата си за канала и това, което правя. Острието на ножа е с връх клип point или известен още като болови връх. Един от най-старите дизайни на връх за ловен нож датираш още от епохата на енеолита, така че ако някой си мисли, че тази форма на острието е съвременна приумица, то е в грешка, не са го измислили сегашните дизайнери. Върхът на острието в никакъв случай не бих казал, че е някакъв особено масивен и здрав, но в никакъв случай не е и деликатен, така че при едно нормално така грамотно ползване не би трябвало да има абсолютно никакви проблеми. Общата дължина на острието е 95 мм, с дебелина в основата 3 мм и двустранен пин за отваряне, т.е. ножът е еднакво удобен и за десничари и левичари. Пропорциите са му абсолютно стандартни и абсолютно достатъчни за повечето дейности сред природата. Това, което прави този нож, отличаващ се от другите съвременни ловни сгъваеми ножове, е вдъбнатото скосяване, което вече почти не се среща при никой, което има предимството след множество заточвания да запазва дебелината над режещия ръб и от това да не страдат режещите способности. Повечето фирми предпочитат плоското скосяване, което е така по-технологично, по-бързо за изпълнение и с по-малка възможност за грешки и съответно брак. Фабричното заточване на този нож бих определил като посредствено, доста едричко така. Има леко разминаване при върха ето тук, както може да видите, хванато е малко по-дебело. Не е болка за умиране. Ножът е напълно работоспособен още от блистера, защото да, той пристига в един блистер, отваряш и работиш. Естествено, този момент с кривото заточване, така с едрото заточване, ще бъде коригиран веднага след загуба на първоначално зададената така от производителя работна острота. Тук има един интересен момент, че липсва технологичен израз, който да улеснява заточването на ръка, но това е така, защото когато работите по месо, именно ето тези технологични изрази, които са тук, се закачат там за жили, за кожи, за всякакви неща и променят траекторията на ножа. И затова, ако някой наистина грамотно прави такъв нож, който да е ловен, то реално се пропуска точно този технологичен израз, който трябва да бъде ето тук. Стоманата, от която е изработено острието, е известната китайска 8 Chrome 13. Самият нож също забравих да спомена, че изцяло е произведен в Китай. Тя е интересна основно с това, че е с добра устойчивост на корозия и второ с това, че в зависимост от това кой как я е закалявал, може да бъде или пълно разочарование, така както и викат мекица, или така да предлага много повече от цената, която сте платили за нож от нея. От CRKT, типично за тях, си не обявяват каква е твърдостта на закаляване, но аз лично бих предположил, че е някъде в диапазона 56-58 единици, както закаляват обикновенно китайците. Как ще се представи стоманата 8 Chrome 13 конкретно за ловни цели в Free Range?
Ще покаже времето, макар че имам ножове със същата стомана и от същата марка, които се държат много прилично за ежедневно ползване, така че предполагам и тук няма да има никакви изненади. Ръкохватката е с добър размер за средна към голяма мъжка ръка, но за хора с малки ръце, жени, деца няма да е удобна, защото ще идва прекалено обемна. Гумираните участъци по нея правят хвата сигурен, дори и в мокра ръка. Предполагам, че няма да има проблем с хлъзгането, дори и когато е умърлена с кръв и мазнина от убития дивеч. Дизайнът на ръкохватката е оптимизиран за диагоналния хват, който е за рязане. Така бих казал, че правия хват също е достатъчно удобен, но обратния на мен лично ми идва така въобще некомфортен. Но все пак това е един хват, който на лов практически не се използва. Ако сте фен на ножовете, но още не сте се абонирали за канала, чукнете бутона за абониране и камбанката до него, за да не пропуснете новите ми видеопредставяния на ножове от цял свят. А сега да видим как изглежда отвътре CRKT Free Range Folder. А вътре, както можете да видите, всъщност има един доста сложен и многодетайлен нож. Винтовете, абсолютно всичките са с фиксатор, има малък проблем така с разглобяването. Линерите не са разпробити за улекотяване, но това всъщност е разбираемо, доколкото пък в същото време чирените са кухи от вътрешната страна и просто биха събирали доста мръсотия, която трудно би излязла предвид скелетизирането от вътрешната страна, което е за усилване на здравината. Доста неприятно впечатление ми направи и бих казал така направо разочарова лошата повърхностна обработка или по-скоро липсата на такава на лошчето на беклока и на бекспейсера. При бекспейсера просто положението е трагично, както са го изрязали на лазера, така са го вкарали в производството. Това не е фатално, защото реално не се вижда навън, но все пак точно тази груба обработка, груб финиш, който и разкритикувах и при Манли, съответно прави ножа много по-податлив на атмосферните, така, на влияние на влагата и съответно дори ето тук на чисто нов нож може да видите, че вече са започнали да се образуват петънца ръжда, което съответно ще наложим да ги пополирам малко преди да сглобя ножа. Механиката на ножа е базирана на тънки бронзови шайби, което е правилното решение за нож, който е за в гората, като се предполага, че така ще се цапа доста по-малко и ще има по-малко проблеми с отваряне-затваряне. Всички оси, които крепят конструкцията, са с фаска, съответно в линерите, които, както коментирах, не са разпробити за улекотяване, има и в гнездата, които са предвидени за тези оси, също са направени с фаска, така че да не превъртат при разглобяване, което така въпреки това, как да кажа, предвид фиксатора си беше малко приключение. Сега ще видим какво ще се случи след малко, впечатлението ми какво ще е от сглобяването. Интересни са ето тези оранжеви шайби, които са с надпис CRKT, които реално влизат ето тук. Както виждате, има си ориентация, така че да стоят в едно положение. Има си засек, който ги ориентира. Сега да видим дали ще успея да го сложа. Така. Ето по този начин и са така един приятен акцент, бих казал. Не, че по някакъв начин спомагат нещо конструктивно, но просто е така изглеждат приятно. Заключването на ножа е добре изработено, заключва наистина сигурно, без луфтове. Съответно, сравнително дълбоко потъва зъбчето с така в процеса на ползване и на износване, просто ще потъва все по-навътре и все по-навътре, докато накрая опре от долната страна. Това заключване, този беклок е с една от най-мощните пружини, които съм виждал. Така по субективно възприятие, мисля, че тази пружина е доста по-мощна от тези на Cold Steel. Хората са предвидели едно малко стоп пинче, което е ето тук, което не играе никаква роля, да кажем, при заключването, но неговата функция е именно в затворено положение, тук да се опира края на острият, така че то да не контактува с останалите метални части и съответно да се захабява. Като заключение на днешното видео бих казал, че сгъваемия нож CRKT Free Range е един добър бюджетен сгъваем нож. Естествено има си своите недостатъци, които се постарах така да ви покажа. Смятам, че съотношението цена-качество като материали, като изработка абсолютно си заслужава $35, наколкото се продава в чуждоземните магазини. Според мен това е един наистина добър избор на сгъваем нож в бюджетния клас за сред природата, било за лов или туризъм.
Не пропускайте да гледате и другите ми видеопредставения на ножове от марката Columbia River и ако все още не сте го направили, можете да се присъедините към страницата Екипировка и оръжие във Facebook, като последвате линковете, които са в описанието под видеото. Това беше от мен за днес, бъдете здрави и до скоро виждане!